You're listening to a demo for stockmusic.net. Край Симеоновград са останките на древната крепост Констанция, датираща от късната античност. Тя се намира на възвишението Асара. Тази крепост се оформя като един от най-големите и стари градове в Северна Тракия. Тук ясно личат яки зидове, дебели около 3 метра. Входът на крепостта е от север. При разкопки са намерени подземни тунели с разклонения. Легендата разказва, че тук е била резиденцията на последните римски императори. В подземията на крепостта те криели своите богатства.